Въпросът се посвети у нас в 8 сутринта. На пресконференция днес от район Триадица в столицата ще излязат с повече информация за трагичния инцидент в София, при който 16-годишно момче загуби живота си. Оголеният кабел е свързан в мрежата на ЧЕС на база на служебна бележка, подписана от архитекта на община Триадица. Кабелът води до обект на територията на болница Свети Иван Рилски, който има договор с болницата, но на практика е незаконен. И той, както и останалите 4 павилиона в района, отдавна е трябвало да бъдат отстранени, заявиха от столичната община. А според адвокат Людмил Рангелов, наказателна отговорност по веригата могат да понесат всички, които имат отношение към въвеждането в експлоатация на кабела. Отлага се планираното за днес посещение на държавния глава Румен Радев в град Правец и село Видраре поради даден положителен тест за коронавирус от неговата съпруга. Президентът Румен Радев няма симптоми за коронавирус и се чувства в добро здраве, съобщават от президентството. 7, 8 и 12 клас от днес отново се връщат да учат дистанционно, а на тяхно място влизат в училище учениците от 5, 10 и 11 клас. Децата до 4 клас остават в класните стаи. В малките населени места, в които има само по една паралелка от всеки клас, всички класове са присъствено на училище от началото на тази седмица. От 4 до 17 март в училище ще бъдат учениците в начален етап и учениците в 6, 9 и 12 клас. Останалите ще се обучават от разстояние в електронна среда. 1249 са новите случаи на коронавирус у нас при направени 11545 теста. Положителни са близо 11% от пробите. В болница са 3613 души. 296 от тях са в интензивни отделения. Оздравелите са 564 души, а починалите са 41. Фейсбук блокира новинарското съдържание за потребителите в Австралия заради спорния медиен закон. Новинарски материали вече няма да бъдат четени или споделени в платформа в страната. Потребителите в Австралия няма да могат да споделят или да гледат австралийски или международни новинарски материали. Медийният закон беше внасен в австралийския парламент през месец декември. Той предвижда технологичните компании Фейсбук и Google да плащат на австралийските медии за разпространението на техни новини. В аукционните среди тези дни една от най-обсъжданите теми е картината Минарето на джамията Котибия. Платното е на бившия британски премиер Уинстън Чърчил. Рисувал го е по време на Втората световна война. Картината е била подарена от Чърчил на американския президент Франклин Рузвелт. Интересът към картината е огромен и заради продавача. Платното се продава от Анджелина Джоли. Очаква се цената на творбата да надхвърли 3 милиона и половина долара. Още актуална и интересна информация ще намерите в сайта ни bnetnews.bg, както и в мобилното ни приложение. Вижте след секунди и прогнозата за времето с Павлета Терзийска.